Представяме ви процес на монтаж на 3D скенер за управление на наличностите в фуражни силози, ЛИЦ. Решение, което оптимизира, осигурява удобство и пълен контрол. Процесът започва с сключване на договор, за да се гарантират най-добрите условия за вашето оборудване. След това нашият екип придвижва поръчката и организира доставката, внимателно планирана и навременна, така че да покрие всички ваши изисквания. Когато скенерът пристигне, нашите техници се заемат с монтажа. Показаните кадри демонстрират професионалния подход и безопасността на този процес от инсталацията до настройката, съобразена с конкретния силос. След успешното въвеждане в експлоатация, екипът провежда обучение на персонала, за да се уверим, че всеки детайл от системата е ясен и лесен за използване. С 3D скенера за фуражни силози разполагате с данни в реално време, както и с технологии за автоматично почистване и предупреждения за презареждане. Така можете не само да следите наличностите по всяко време, но и да оптимизирате процесите във фермата.